Хора, сега ще пробвам трите нови вкуса на Лала Беар. Тук що и купихме, обаче нямаше третия. Имаме само този и другия. И сега ще ги пробвам и ще ги оценя. Изчакайте малко, че не ми дава да си показвам лицето. Изчакайте малко. Сега да го опитаме. На първият Лала Беар му давам 8 от 10. Вкусен е много. Хареса ми. Му давам 8 от 10. Сега да пробваме вторият. Ето го. Santa's Cookies. Сега да го пробваме и него и да го оцениме. Имаме жълти епидж маратонките. Най-яките маратонки. Сега на този се чудя да му дам 4 от 10 или 5 от 10. Но 5 ще му дам. 5 от 10 на Santa's Cookies. Изобщо не ми хареса този. И така, хора, от мен чао. До нови срещи. И моля ви, абонирайте се, харесайте, споделяйте и какво искате пред, само се абонирайте. От мен, чао. И вижте къде се намирам в момента. На най-селското място. Там е жълта паметника. По средата на нищото сме. От мен, чао.